Йо, добро утро на всички! В днешния клип ще ви покажа как се стига до зеленчуковата борса в град Бургас. Чай, че това бяха полицаи. И какво има на нея, какво можем да си закупим. В момента сме до Мол Галерия Бургас, всеки го знае. Ето го, тук е Айко, Практикер, Kaufland и така нататък. След малко отиваме към борсата. От тук вървим по булеварда, караме само напред до кръговото на КАТ. След една минутка ще сме там. Ако хванем зеления светофар, ще е много добре. Така. Тук отиваме в другата лента. Малко е заредено стъклото, няма проблеми. Червено е, изчакваме да стане зелено. Сега ще стане и спряхме. Кофти работа. Така. В момента в зеленчуковата борса в Бургас масово продуктите са вносни. Най-вече от Гърция и Турция, защото там е по-топло, себестойността на продуктите е по-ниска, т.е. за по-малко пари могат да се произведат домати, краставици и всякакви други плодове и зеленчуци. Затова просто цените са по-евтини и хората избират да внасят от там, а не тук да произвеждат, защото тук има много повече разходи за отопление, за поддръжка, температурите са по-ниски. Вече има някои спекулативни причини, някои викат кой дава повече субсидии, кой дава по-малко, аз не мога да кажа. Ето ни на кръговото на КАТ. Така. Няма много движение. От кръговото на КАТ хващаме надолу към Камено, мисля, че беше Долно езеро, към Лукойла. Ето го пушещия комин на какво е този комин? Някой знае ли? Може да каже в коментарите. Мисля, че на Кроншпан ли беше или нещо такова. Съм сигурен, постоянно пуши, всеки ден пуши, всяка сутрин пуши, много пуши и така нататък. Тук се отбиваме за Камено, Лукойл и Центърс. Отбиваме се. Отбиваме се вдясно от главния път, така вдясно. Тук сега следва пак отбивка. Има надясно и наляво. Ние сме наляво, към център. Центърус. Ето го, Центърус. Тук сме наляво, има знак стоп и сме наляво. Няма коли. Продължаваме наляво. Така. Чик-так правим. Тук минаваме под моста, който беше горе. И почти сме на зеленчуковата борса. Град Бургас. Има две зеленчукови борси и двете са на тази улица. Ето тук пътя ни води така леко в десничко. Така. Няма друг път, това е пътя. Така. Едната борса е от този трилентов път. Хващате дясната лента и следващата в дясно ви е по-малката борса. Сега ще отидем в лентата в ляво. Ще направим обратен завой и борсата е... ще ви покажа. Ей, тук е на 20 метра.
Така, ето има знак, обратния завой, разрешение. Тук малко заледено ли е или... какво е, да, малко как се хлъзга. Лъзга са. Ето тук е бензиностанция Lukoil. И след бензиностанция Lukoil е отбивката за... ето къде хората отбиват, за зеленчуковата борса, град Бургас. И аз отбивам. Оп, така. Така, тук има един легнал полицай, доста големичък, карам по-бавничко, така. И караме още 15-20 метра. Им дългите, хоп, добре, светят. Ето я зеленчукова борса Бургас, майко. Наеждаме се на опашката, защото входа е с бариера. Входа, ако искате да влезете с лек автомобил, трябва да дадете 1 лев за вход на лекия автомобил. Ако искате да влезете пеша, е безплатно. Можете, както мен, да си направите абонамент за 1 месец, там около 30 лева е. И т.е. без да ме проверяват, направо се вдига бариерата, защото аз идвам всеки ден и да не чакам да ми видят номера, да ми дадат левчето и така нататък. Но това е вече за който има магазини, който иска така да се го направи. Нещо сега се бъгна. По принцип тук се минава мега бързо, за 30 секунди. Но има някакъв проблем. Може да му правят абонамент на човека. Вече отзади има опашка зад мене. Хората биткат. Не издържат, чакат. Отвънка биткат, вече напрежение има, напрежонка. Няма проблем, бе, няма проблем. Всичко ще е точно. Това нещо съм мотан. И ето сега човекът е там. Вижда се как ще натисне копчето. И тази бариера ще се вдигне и всичко ще мине леко, леко. Хоп, и аз минавам така на фланки. Хоп. Ето, приятели, вече сме в зеленчуковата борса. Сега ще се прави тук в ъгълчето. Ето им, че е мой добър приятел. Така, в ъгълчето ще спрем. Така. И ще ви покажа за какво става. Просто така. В принцип, когато има българска продукция земеделска, ето тук е тия ленти, всичко е разграфено, начертано. Ей там в далечината. Ей там. Всичко е пълно с хора. Има поне 20-30 50-60 буса с тока, с хора. Сега в момента работят само складовете, които внасят продукция от Гърция и Турция. Аз и там в този склад пазарувам, където са и тия приятели там. Моите приятели. Ги тук момчета. Ще спра тук, после може да ви покажа какво съм напазарувал от борсата. Виждате, че хората нямат работа, разправят са. Ама така е. Няма как. Ей, тук са. И така, ето къде, че има повече движение, повече стока. Някой път, ако искате нещо, мога да ви покажа по-интересно на борсата, което ви интересува. Чао, лек ден!